Не съм му казали, че му е терористица. Ба така се пържиш, ма само сериозно, че ми стана лошо, не се базикам. Кажи де. Те няма да знаят от камери, тя не прилича. Той не прилича по принцип сега. Няма да знаят зрителите, викам. Добре, Краси, кога ще има време да готвим? Като утре в 8 ще стане. Абсурд! Какво става, бе? Че тук събра границите, че тук му казаха, че базикате ли са? Не бе, човек. Сериозно? Да. Аз това не... Аз кажа... И мускула каша ми се възстанови. Аз трябва да спя 8 часа. Ба така си, кажи де. Добре, ти не го и бърнал. Ти не го и бърнал долу. Абсурд. Но усети ли нещо? Не. Като го целува, той не се и възбуди. Не.